Hey everybody, Jordan Belfort here, the real Wolf of Wall Street. If you expected to see Leonardo DiCaprio, I am happy to disappoint you, but you can see my story on BTV with Leonardo DiCaprio starring. And you could also write your own success story because I'll be coming to Bulgaria on April 7th of this year to teach my straight line system, how to be an entrepreneur, how to be a moneymaker. С медийната подкрепа на BTV. Sell me this pen. Продайте ми тази химикалка. Има само един начин да станеш богат. И то е да станеш богат бързо. Хората стават богати бързо. Той притеснява ли се за нещо, за което е правил в миналото? Трудно е да се обърнеш назад и да видиш какви грешки си направил, но нямаше да е това, което е сега, ако не беше грешил. Това се опитвам да преподавам днес. Правилата на успеха, различни стратегии на продажби. Когато имаш този усет, значително редуцираш времето, за което можеш да наречеш себе си успешен. Белфорд започва да изнася лекции по цял свят, на които преподава своята нова рецепта за успех. Трябваше да бъда различен и започнах по време на интервюто да му продавам акции. По време на интервюто започна. И човека просто беше много изненадан. Чакай, никога не съм чувал никой като теб. Или има две неща, които ще се случат. Или А, ще станеш най-големия брокер на Уолл Стрит, или Б, в затвора. И той беше гений, и той всъщност позна и за двете неща.